Българин да си е зла съдба. Той сякаш не е име на народ, а болест някоя. Вечно не сполучил. А ние сме тръгнали да го освобождаваме. А какво прави наш многострадални народ през този време? Пие се като сляп пръчо ясла. И тъй година след година и век след век. И се взе решение да се проведе обир при Арабаконак. От народа за народа. От народа за народа. Мили брати българи, удрят час за решающа и възвишающа промяна. Наша свобода от нас зависи. Бог с нами! Прав си, бачо Гичо. Да се възвисяват, ние как сме се възвисили? От този сколти мечките далеко седят.